Meganisi. Meganisi is a beautiful island. They have 3 villages, about 800 inhabitants, traditional, and you can visit very easy from Nidri with a ferry. On the front to us you can see the cave. They call Papanikolis cave. Papanikolis, the Greek submarine. On the Second World War, around 1940, 1942, they make a lot of problems to the Italian and German ships around the Ionian Sea. The cave is the meeting place with the fishermen from Meganisi. The fishermen, they wait inside with the small fishing boats and they bring food to the crew. 27 men plus the captain. 78 meters long the submarine. 570 tons. They have 6 torpedoes, 1 gun. Maximum speed 9 knots. And maximum depth they go 60 meters. I bring the boat close to the cave, half in and half out, and you have some nice photographs. Can you have your camera ready? And a good experience to see the maneuver into the cave. Уважаеми дами и господа, пред нас е остров Меганиси. Островът отстои на 4 морски мили югоизточно от остров Левкада. Площта на острова е около 20 квадратни километра. Меганиси има 3 живописни села. Това са Васи, Катомери и Спартохори. Населението на острова е около 1200 жители. Всеки ден от острова тръгва ферибот до Нидри. Пещерата срещу нас е пещерата Папа Николис. Тя носи името на подводницата Папа Николис, която по време на Втората световна война през 1940-1941 година подводницата заедно с капитан Ятридис се бие с немски военни кораби. Самата подводница била дълга 20 метра и тежала около 5700 кг с около 27 души екипаж плюс капитана. Те стояли в тази пещера 18 месеца, като жителите на остров Левкада ги снабдявали с боеприпаси. След като напуска острова, подводницата отива на остров Китира, където е разбита. По-късно е извадена от морето и сега една част от нея се намира в музей в Пирея. С вас ще влезем в пещерата. Корабът ще влезе до половината на пещерата, за да може да направите хубави снимки.